Gillette ProGlide представя Real Men Camp. Внимание! Тренировка, която не е за чувствителни мъже. Пет изпитания за истински мъже. Пет предизвикателства. Издръжливост, сила, баланс, скорост и концентрация. Само 10 места в Real Men Camp. Само един ще отиде в Монреал. Приготви се! Регистрирай се в състезанието за място в Real Men Camp. Gillette ProGlide. За чувствителна кожа, не за чувствителни мъже.